Здравейте, драги зрители, тук Ние сме... The Monster Team. Monster Team и днес сме на Minecraft един новия сервер. Всъщност не знам дали е як, но сега влизаме. Покажи им как да взимат тези китове. Не пиши го. Кое? Ами, командата, с която взимаш китовете, бе. Пиши кит и виждаш какви са китовете. По принцип въжи за всички сервери. Тук е Tools и в началото калита пуска с един. Дай да бягаме, че тук са се насъбрали бойци. Чакай, че си разбърквам музиката, бе. Че са се забрали някакви много надъхани, които искат да... Да, значи от началото ви пуска с 20 дърво, 20 камък, една печка, нали, каменните условия. И една навигация. Добре, мисля, че се измъкна. Чакай, че погледнете как само е прекръстен. Гледайте, така, така. Ай, погониха, ма. Така начинаеш. Аз имах добър късмет и ни ме погнаха. Мене ма гонят с такова. С стрели. Някакъв тук се е направил къщата. Чакай да му... Ще сте ли в пресвете и пипи? Опа, момче, един ма видя. Жал. О, тук ма някаква къща. Сетком. Май после ще се връщам. Ауч! Добре, аре, аз ще тръгвам колкото мога по-нататък и... Айде бе, така Не. ме се такова. Жалко, намерих такова, намерих пустинно село, ама някой вече живее така. Се е сложил привейк на чествете. Искаш ли да те портна до там? Чуй. Някак си там бе убит от един чрез навигация. Чрез но, став. И да, нали, естествено, 50 минути. Нали, в принцип след един час, аз идея. Добре, убиха ли те? Не, ама ми даде нещо, че ма засяко и че трябва да стоята и 5 минути заради античита. И излязох и просто пак влязох в сервера. Античита? Ами, античит против... Не съм влязъл с него. Да, я знам, просто съм метнах от високо и ми вика, че ме е засекло. Ако се прави това, идете да правите за флада, нали, чак толкова изискан, как така да кажа. Защото някой може да скочи много високо и сервера да сметне, или да пада от високо и сервера да сметне. Че в лайка. Да. Красен тебе ще го взема. Имаш 20 дърво, не се излагай се пак. Убиха ма. Аз съм вече в един снежен баум. Може че искам така. Обаче къде напред. Искам да го убия. Я знам, ама не съм много надалече. Бях намерил пустинно село, ама то вече го откривали. И да, в селенчето има такова. IP. Да. Впрочем, сервера вече е рекламиран. Ще кажа кой, защото сега не мога да се сещам, просто го погледна в бокс. О, камен байом. Не знам как се наричаш. Виж до какъв байом стигнах, младе. Айде бе, човек. Забравя, че къде долу. Монстърче, гледай. Гледай. Духче, гледай сега. Погледни към ей това байом. Тук няма. Това е скала. Да, ама там ви си бяхте направили кръстичката. О, дай ми го, не. Дай го, тя влежа. Опа. Чакай, че... без да исках цъкнах извън бандика, ама. Сега снимаш? Да. И аз трябва... На мене ми трябваше ротен флеша. Добре, аре, тук някъде да се заселим, защото не ми са 30 по-нататък. О, я виж, къща. Без проект. Няма ли рез? Аз ще му взема, да. Добре, значи, тук ще стоим. О, 21
21 часа чест евент. Супер. След 20 минути. Тук беше пробата дали овцата ще умре. Бутнах я и умря. Добре, ама ти още сега снимаш ли? Да, чакай малко. Аз ще сетна холма. Аз ще направя номера с бъга. Гледайте сега, хора, внимателно. Гледайте внимателно сега. Виждате ли, че съм сетна холм на ръба и гледайте сега. Пиша холм. Чакам. 1, 2, 3. И сега погледнете ме къде съм. Там бях и сега съм така долу. Добре, някой си направи тази къщичката. Не е смисъл да му вземем нещата. Аз мисля и да му прави. Сега. Дай да се направим и тук обаче... Вау! Виж тук камъните са неестествени. Ще ми тъпа, да виж какви големи дървета има. Тук са такива брезови. Са дълги. И ако се питате защо постоянно си сетвам холма ми, когато убият в PvP сървър, хубаво да се прави така, защото когато очистят... Да пишеш холм да се върнеш там. Но, взето да. Супер големи дървета са тези, ако ги виждате. И да знаете... Аз съм на 200 часа и половина. Но това няма никакво значение. Добре, и да знаете, после някое време може да спра на пауза. Искаш ли брадвичка? И сега само ще го паузирам, нали, после пак ще го пусна. Извинете, може би ще трябва да го отрежа от някъде, защото в началото ми лагваше и не знам как е стартирал при мен, е обикновено и така. Добре, аз сега може би ще го спра на пауза. И с него ще продължим, нали, откъдето сме стигнали. Гледайте сега, имам постижение и в тях списа. Ела така, ще направим и тук доста хубаво място. Нали? Тук да си направим къщичка. Искай ми тъпа, тук по-яко там дете. Айде по-бързо, ако ще ме убие, имам дърво. Айде, човек! Няма да уби никой, чакай, че аз събирам сега дърво. Човек! Добре, ще съм хубаво. Да знаеш, че има един уърдбенк там, където ще бъде хубаво. Добре, ще си направим дървена баличка. Извинете се пак, ако от време на време ви лагва. И така, това общо са начални стъпки, ако искате, може би ще го направя следващия епизод и ще има, нали, как да си... това е яко. Как да си... Защо? Всяка личка се прави с дървена мутика. Не сигурна с мутика. Ако искате, че покажем някои яки стилове за строение или под земята, как е хубаво да се строи. Да, с мутика. Да. Но сега да правя много голям. И ще ви помогна, ако имате проблеми с средствата, мога да ви помогна. И също и командите, например, някои хора се чуят как да си пуснат плешър плейтите в ресовете. Или в плешър плейти, пистаните. Или някои го наричат редстоуна, или пък файера и лавата, как да си я пуснат в ресовете. В принцип лавата, нали? Мога да ви го покажа. Как се казва? Не знам. Ако искате да вижте какво пише Ресли, Митъс, гледайте. Тук ви излиза Permission Ground Member, Default, False. Тоест не обръщате много внимание. Това са максовете на резиденцовете ви, колко имате право. Добре, направо съм. 30 на 2 на 32 блок ще имате право. 30 на 2 на 32. Тук до Bedrock. Да, тук до... Шеде, забрайте! Стъпна няколко удара. Тук е, нали, до Bedrock, тук е безплатен реса явно и... така. И по принцип, нали, може да се правите и рес. Ги впишете името на реса и, например, ADF и пишете името на човека, в моят случай Джости. И виждате, че е изписан Invalid Residence, обаче ако имате Residence, например, който се казва, все едно как ще се казва, пак ще го пусна. И клипа, не знам. Сега скелечето много внимателно. It's a diamond! Както в Майнкрафт анимациите за Diamond. Тук гледай ги, те са нападнаха, аз се сетвам. Виждам, че ме съдят за копирайт.